Великолепен. Малка, тип фея. Умно. Хари Потър. Да е честен и да обича децата. Екип, защото е по-лесно, ако нещо не се получи, да обвиниш партньора. Без приятели, без любов, без книги, без котката. Аз съм супер организирана. Фея? Фея? Диксит? Тенис Уилямс. И двете. Ларс фон Триер. Мадмуазели и мазеле. Взехте ли си зеле? Ако не сте си взели зеле, вземете си зеле, че другите мадмуазели си взели зеле и го изели. И двете. Няма как без. И без театър, и без кино. Том. Бамби. Снежанка. Начин на живот. Още много прекрасни представления, много награди и всичко да върви по мед и масло, само да свърши тази карантина и пандемия и така нататък.